Добре, здравейте на всички, които гледат това видео. Аз съм Дит и това е 6-ти епизод на нашето оцеляване. До сега съм играл в него и етимите, които събрах, са само дърво, защото имахме идеята да направим, ако не сте гледали още трейлера на Майнкрафт, го изгледахте и вижте там каква мина е направена. Това наистина ме вдъхнови. И реших и аз да го направя, но това отзад не е толкова яко. Така входа ще бъде тук, надолу. Още се чудя да го направя. Няма да е точно като на трейлера на Майнкрафт. Ще бъде по-различно. Добре. Няма да бъде и така. Къде ме е дърта, бе? Ето го дърта. Тук всъщност трябва задължително да направим нещо. Задължително имам предвид, тук ще бъдат стълбите, които слизат надолу. Няма да бъде тук така. Ще бъде така. Добре. Така ще стане, ще може да се стълба. Нека пробваме, ако може ще е много добре. Не може. За това ще слагим кабелстон. Слагаме тук това. И така надолу ще продължим известно време, докато намерим мина. Обаче постепенно трябва да правим като горе. Имам на предвид така. Добре. Сега. Къде да сложим стълбите? Слагаме ги тук. Навсякъде ще има стълби. Или не? Не. Тук ще си има фенсове. Ето така. Тук ще си има само фенсове. И тук слагаме стълбите. Ще е тъмно и трябва да я да спа. Добре става. Сега да ми дойде някой крипър и да ми гръмне. Играем на нормал. Ооо, какво съм пропуснал да направя да фъга? Трябва да задължително да света това. Добре, вече тръгнал да порасва градината. Добре, така вече повече става. Сега вече отиваме да спим. Добре, така. Тук нещо да добавим така.
Така слизаме надолу, тук си представяме, че има мина и така. О, чух лава. Я чувам все по-упорито, да си увелича звука. Обаче за осветление, къде ще осветляваме? Ще измислим нещо. О! Ето я лава. Това сега ще го заровя. Защото дори не съм го направил. Нямам кирка, оле, това е зле. Трябва да си правя кирка. И тя каква ли ще бъде. А също тук ще си го направя така и... Ама нямам кирка. Омага! Искам да си направя кирка, обаче нямам айрон. Качвай се, вземи... направи кирка и слизай надолу. Не, тая няма да варам. Имам диамантен, обаче ще я паза. Не съм още толкова развит да започвам да карам на диамантени неща. Добре, както казахме на епизод, така постепенно или фомия да се чупи и накрая се чупва. О, the fuck? Оу. Ето това вече не го предполагах. На едно купче се държа. Да намерим поне начин да слезем додолу. Не. Тук всичко е лава. Тая лава трябва да изгасим цялата. Кофа с вода. Ама ще се получи обсидиан. Това не го предполагах. Трябва да измислим начин как да се отървем от всичката тази лава. Аз добре, че ще запуша, обаче се притеснявам да не минава през блоковете да ми изгори дървото, което ще наслагам. Няма мина. Това не е мина. Бях просто заблуден. Обаче пак ще го запуша. Добре, тук стигнахме с копането. Ето това е проблем вече. Не. Добре, имам идея. Раздържам се тук.
Айде! Опорния блок тук ли е? Тук е. Опа. Добре. О, не. Не трябва баш опорния блок, ще си го продължа така. Добре, още едно. Добре. Така. Или не знам това дали да бъде мина или тук да направя нещо. Абе, то вече не се чува, абе. Значи тук може да направя нещо. Стаечка за каблстон ли, де знам, имаме предвид тук долу, ако примерно долу има мина. Да събирам каблстон и тук да оставят честовете. Не ме разбрахте. Дали принципно като съм в мина, там има такова. Там има... Как му беше името на каблстон? И като чупим айрон, такива неща си има и каблстон по този начин и да го оставяме някъде този каблстон. О! Така. Бързо ми вече да копая. Няма да бъде мина, това ще бъде нещо като подземие. Често ли да го нарека, не знам. Не знам още какво ще има в тази стаечка тук. Ма хубаво, че го намерихме това. О. Аре бе. О. Сега всъщност ще отида и ще довърша портал, тъй като искам да намеря глоустон, за да мога да светя тук. То гатен портал, вече 4 епизода се мъчим. Завършим. Основния кирка. Пръчки също. Нямам каблстон. Ще направя 2 кирки. О, 2. Добре, другите копи къде са? Добре, тук. Без да гледам цъкнах да пистона и те ми дойдоха при мен. Една кофа ще бъде с вода и 2 с лава. Лава ще взем тук отдолу. Едно купче. Оу! Охо! Аз мисля, че отдолу има лава. О, и айрон. О, прелесно. Ето къде има. Изгорихме с айрона, но пък... Добре. Не взехме ли едно айрон, майко?
Добре, ставам след много. Сигурно 2 нощи са минали, откакто съм почнал да копая и не съм спал. Добре, сега как ще го довършим? Тук лава и тук вода. Да. Лава и вода да са ми приготвени. Добре. Това път не го обърках. Всъщност... Ето така. Тук тъй като трябва да 1, 2, 3. Четвъртия блок ще е отгоре. Ще направим просто ето така. Тук. И още една кофа слава ще ми трябва и портала ще ми бъде готов. Разбира, ще ми трябва едно айрон, това е едно айрон, трябва го намеря от некъде. И не ми ли изпадне едно тъпо айрон, бе, човек. Ще ми трябва едно айрон, за да направя такова. Запалка да запаля ще бъде портал. Пах ти отчаяната работа. Добре, тук има голд. 100% има изпекан айрон. Обаче не мога го видя. Не, няма. Да търсим айрон. Да довършим портала. Тогава ще търсим айрон. Ето и нашата лава. Качваме се пак догоре. О, и тук трябва да са фенсове. О, тук ще бъдат фенсовете. Добре. Пак кофата и водата приготвени. Добре. Това е портала. Фак, така ли трябва да е? Разбира се, че не. Ето така ще го направим. Ще стоям. Ще взема тези две обсидианчета и ще ги сложа долу. Но не виждам зомбите, защо така? Бам. Добре. Добре, това е портала. Сега трябва да намерим едно айрон. Това едно айрон ще не излезе през носа си. О, отчаян съм, не мога да намеря едно айрон. Айде, едно айрон! Защо зарових онази мина? А, да, между другото забравих да кажа, че зарових оная мина. Дето бехме копали надолу по същия начин и си взех стълбичките. Едно айрон.
Но тъпо айрон не мога да намеря. Не, ще остане, ще копая. Няма да скачвам. Остави диамантената кирка. Чай да видя как копае. О, злато. Копае прелесно. Обаче няма да я взема, тъй като ще си изхъбят по този начин 3 диаманта. Когато си направя enchanting table да може да enchantна, тогава ще си я ползвам. Сега само за obsidian не ползвах. Аре бе човек, едно айръм. Сума ти мини намерих. Значи отивам в старата мина, дето миле епизод видях. И отивам да търся едно айръм. И отивам да спа. Не! Да си лагам. Флинт имаме. Флинт имаме, да. Отиваме да търсим айрон, там и мисля, че имаше една мина. Това мина ли? Мина е и то равин. Ето го! Ау! Айрон! Айрон! И то много айрон! Айрон! Благодаря. Разбира, че ще го взема всички айрон и се качвам. Махам се от тази пуста дупка. Отивай да направиш... О, сега трябва да го печелва въга. Отивам да направя една шибана... Омага, забрах името. Без балка. Сега... Добре, то имено. Къде е айрона? Тупш! Бързо. Бам. Ето така се правеше. О! Пресвета Богородица. Господи, направи го. Сега ще си оставя всички елементи тук и ще ида без нищо там. Защото може да ме нападне някой сега, защото искам да видя къде ме е пуснало. Добре, нямам нищо на мен. Ще стана го. Като нещо може да ме стресне. Добре. Сваля терена. Къде ни пусна? Обърни се. О, Блейз Палмър, fuck yeah. О, Голстон, ето. Блейз, о, Фиеста, омафуга, yes. Добре, пусна ми хубаво местенце. Защо ще сега не си да взема кача с това. Така. Ще стигна в къдеша. 2, 3, дай го дай. О, прелесно. Направихме си портал този епизод, всичко е окей.
И всъщност ако чупя това, то ще падне. И то всичко ще падне. Съвсем да не падало. Интересно. Нека се виждаме пик зомби. Макси. Просто недърме е кошмар, ако Енда. Обаче в Енда има много ендермени. Добре, къщата сме си. Взехме айтема, който искахме да направим, за да можем да осветлим тази пуста дупка. Ето тук ще сложа едно. Направихме го! Доживях шибания момент. Още едно. Само една клетка. Гладен съм. Ядене. Дай ми ядене. Къде ми е яденето? Къде си оставих пържолите? Пържолите ми. Ето ги. Тук ще бъде. Бам. Бам. О, това е прелесно. Много ми хареса. Много ми хареса как започнахме това оцеляване и очевидно и добре ще го свършим. Аз мисля да приключвам този епизод, тъй като става много дълъг. Това ще бъде този епизод, както казах. Надявам се да ви е харесал. Да си подредя инвентара, докато говоря. Абонирайте се за още видеа. Казвайте ми какви други игри да играя. Аре бе. Така, след това така. Брадвата. Къде е брадвата? Брадички моя, ето е. Сега опада. Така. Яденето. Тук. Дървото тук. Каблстона тук. Водата тук. Това може да ги оставя. Както казах, това ще е този епизод. Надявам се да ви е харесал и чао от мен.